Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа 4 прически, които можете да си направите. Бързи и лесни. Те са за... по принцип са за къса коса, но мисля, че и хората с дълги коси ще успеят да си ги направят. Няма какво повече да кажа, нека започваме с видеото. Току-що си измих косата и тя затова е толкова бухнала в момента. Изглежда по уникален начин, тъй като не съм я изправила, нищо не съм я правила. Сега ще започнем с първата прическа, която... Първата прическа е супер елементарна, супер лесна и също така тя не е само за къси коси, но и за дълги, обаче на къса седи много кют. Така че, да, първото, което ще направим е да си срежа косата, тъй като тя е, меко казано, бухнала. За тази прическа единственото, което ще ви трябва е... Да. Какво правиш? Снимам видео. Разделяме косата по средата на две. Ще разделям след от такъв гребен, защото ми е най-удобно. И правим плът по средата. Естествено, моя никога не става по средата, но да не се оплаквам. Така, между другото си отрязах лек бритон, смисъл, да, малко по-къса коса си направих отпред. И тя сега ще ми потрябва, така че, да, който има бебешки коси, много хубаво. Значи сега отделяме като на триъгълник косата, т.е. не минаваме така по права черта, ами минаваме от тук леко навътре, т.е. да, разбрахте, нали? Надявам се. Значи правим ето така и го хващаме. По-удобно ми е с такъв гребен да работя, затова го правя, иначе може и с пръст. Още малко коса хващам от отзад, за да има повече. И ето вече кичура падна. Той ще ни трябва паднал, така че да. Сега навиваме тази малък кичур, навиваме го просто. Ето така, тук оставаме един като обем, той сам си става, така че това е когато косата е жива или по-скоро когато е измита, обема винаги става, така че не се притеснявайте. Ако ще правите тази прическа, когато си измиете косата, е идеално, така че да. И сега взимаме един силиконов ластик. Идеята на това кокче не да е меси, както по принцип може да бъде, а да е като рокче, смисъл да е като малко рокче. Ето така трябва да стане. Не трябва да е обемно и не трябва да е голямо. В смисъл, не че не трябва, просто така е по-кют. В смисъл, като мъничко рокче. Тук моят кичур вече падна. Може и да го накъдри, може да го оставим прав. Сега от другата страна ще направя същото. Така. Имаме ги, имаме рокчетата. Тези кичури, които са отпред, изобщо не ми харесват как седат. Затова сега ще ги накъдрим леко. Те кадря с преса. Да, точно така ще кадря с преса. Тъй като кадриците стават не като буква, ами като лека чупка. Сега ще ви покажа как. Взимам, между другото си напръска косата с този спрей, който е реално защита до 230 градуса, защото трябва да защитаваме косата. И взимам кичура, хващам преса така, хващам и кичура, сега ще изгоря главата. И го навиваме обаче надолу. Ето така и става леко като... Сега, като се отпусне... И ще стане като чупчица, което е готино. И ето нашите рокчета. По-скоро не би ги кръстила кокчета, би ги кръстила рокчета, тъй като те са като малки рокчета. И са много сладки. Между другото, който не е гледал предишното ми хейрстайл видео, може да го изгледате, защото там също правя готини прически. Така че сега ревю. Следващата прическа ще ни трябва отново гребен, отново две ластичета и този път може да са някакви кют ластичета.
И ще ни трябва бандана. По принцип бандани не нося, както казах, пробваме нови прически. И сега ще видим как ще седи банданата. Първо оставям отново този кичур, който беше накъдрен, тъй като той така или иначе падне. Затова го оставям. Хващам цялата коса и... Сега, тук тази прическа се води небрежна, тъй като то буквално не се вижда какво имаш горе на главата, освен долната част на косата, така че не се занимавам кой знае колко да я реша и просто си правя плитка на 3. И я правя обаче не като рибена кост, ми я започвам отдолу, т.е. веднага леко ще врътнем. Ето така. Малко ще приличам на пипи дългото чорапче, защото косата ми е къса и отдавна между другото не съм си правила плитки. Не знам защо. Идеята е просто да направим някаква прическа, която да сложим под банданата. Ако си мислите защо правя постоянно така, много силно се скубя. Така, плитката ще ни е съвсем късичка. То това е ясно, така че... сега малко ще я поотпусна, за да е по-небрежна, въпреки че аз им чуш, че ако отпусна, тя ще се разпадне. Така че, оле, май си ми свършиха ластиците, знаете ли? А, не, имам още един. Оп, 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 само не я изпускай, само не я изпускай. Не я изпуснах. Добре, тия кичури малко трябва да ги поправим, т.е. да... Да, ето сега като се отпуснат, изглеждат много готино. И тук долу малко ми се отпусна плитката, но няма нищо. Ще използвам бяла и заради блузата. И сега трябва да я вържим по красив начин. Това не, много не ме бива, но слагам я ей така на половинка. Малко я сгъвам, защото аз не знам защо. И я хващаме ей така, зад ушите. Не, много малко я сгънах. Чакайте, трябваше да я сгънах. Нещо такова. Значи в Pinterest това изглежда много сладко. Но сега приличам на краварката в левия ъгъл. Така че не мога да ви кажа дали тази прическа трябва да изглежда така. Мисля, че не трябва да изглежда така. Последната прическа е супер, супер готина. И съм си я правила няколко пъти. Много обичам да си я правя. Рядко я правя, тъй като тя отнема малко повече време, за да стане готина. Но сега ще ви покажа как да си я направите. Това са две долни кокчета. Много готино сиди. Отново разделяме косата по средата. По принцип може да я разделите и настрани. Т.е. да сложите пътя на... Ето така. Да. Ще направя така, защото стандартният път е по средата. Така че сега ще ви покажа, че може да изглежда готино и така. Разделяме цялата коса, до-долу трябва да е равно разделена. И сега започваме да навиваме. Не е защото да е много-много красиво, тъй като реално трябва да стане по-меси. Тук си оставям един кичур. Така. Сега цялото това го хващаме. И го правим на... кокче, обаче по различен начин. Сега ще ви кажа как. Оп. Оп. Значи, взимаме, връзваме с ластик един път, туист. Втори път оставяме го така. Не знам дали виждате в момента какво правя. Отново го туистваме, за да го оставим като кръгче. И хващаме края с трето връзване. Ето така. И се получава това. В момента не изглежда добре, в смисъл сега ще го оправим, само че първо ще направим другото кокче. Окей. И сега ни трябват малки форкетки, за да може да закрепим двата края на самото чудо, което ни е отзад на главата. Как ще стане това? Взимаме, тук примерно имаме малки косури и го хващаме от едната страна. Абе, общото, който където свари, както се вика, защото идеята да е меси, няма значение как ще го хванете, просто да стане меси. Така.
Нещо такова. Не знам въобще какво се случва в момента, но мисля, че така е добре. Сега ще оправим ето тези... Боже, приличам на някаква от пантивека. Хващаме тези кичурчета. Това вече наистина е пожелание, което каквото иска прави с тях. Леко ще ги накъдрим. И... Обжето много чорлева прическа. По принцип я правя по-хубаво, но сега... Горе-долу е добре. Тук малко стърчи. Но... Окей, тук също може да пуснете някакви малки кичурчета. Абе, обжето, трябва да са две кокчета. Меси, две меси кокчета. That's all. И така, приятели, това беше всичко от мен за днес. Надявам се това видео да ви е харесало. И ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и не забравяйте да последвате инстаграмът ми. И също така вече имам и TikTok, така че можете да последвате и него. И ще се видим другия път. Чао!